И понеже темата с ДПС, с ДОСТ, за съжаление на места не съм му чел досието, защото е унищожено. Но си представям какво пише в него, като го гледам какъв човек. Това са хора, които са работили по така наречената турска линия. Те следели своите приятели, комши, познати от турски произход. Сега се опитват да представляват всичките тези хора, да защитават правата и свободите им. И единия и другия. Когато 2008 година издадох книгата и изобщо изчетох досието, стигнах до един извод, че ДПС, тогава то не беше разцепено, беше си монолитна организация, 2009 взеха 600 000 гласа, но в ония момент стигнах до извода, че ДПС има нужда от алтернатива. Но не алтернатива под формата на ДПС-2, каквото сега се опитва да направи Местан, а от истинска алтернатива. Какво означава алтернативата на ДПС? Това, което Цвета прави в Кърджали. Това е алтернативата на ДПС. Когато успееш да събереш и българи, турци, мюсюлмани, аз ви видях листата преди малко, като бяхме в клуба, вътре видях, освен хора с различни професии, освен хора с различен етнос, освен хора с различна религия, видях един така симпатичен отбор, без да ги познавам по физиономии, хубави хора. Това е алтернативата на ДПС. Сашо Симов, вместо да обикаля сам тук като, да не казвам, като чакал из центъра на Кърджали, ами да беше сложил в листата си един човек от турски произход. Да имат и такова представителство. Това ли е алтернативата на модела на Доган или модела на Местан? Наредили се вътре някакви другарчета и ще борят Доган. Как? Като се снимат сами пред паметника на Васил Левски. И хубаво. Или като развяват меморандума за санитарен кордон. И те докато го развяват този меморандум в Кърджали, взех, че се оформи санитарен кордон около тях. Защото след вчерашното изказване на Нинова, в което тя каза, че демокрацията им била отнела много, вече никой не иска да направи с тях коалиция. Само ДПС. Защо? Защото никой не иска и с ДПС. Но много е важно това, което правите тук. Истинската алтернатива не на ДПС просто, а на модела, който ДПС успя да оформи през последните 26-7 години. Аз съм убеден, че етническия мир в България е достижение преди всичко на хората, които живеят в Кърджали най-вече. Защото тези хора принуждават понякога неразумните си политически лидери да се държат нормално. Защото те не искат да се сбият, защото те имат помежду си отношения, имат комши, имат приятели и не желаят да бъдат вкарвани в играта на един или друг, само защото е предизборна кампания. Нашите тук искат това да направят. За да унищожат ГЕРБ. Добре бе, човек, ти палиш цялата къща. Защото вътре има и ГЕРБ. Ма не е само ГЕРБ, има и хора в тая държава. Не е само Бойко Борисов в тая държава да запалиш държавата, за да изгори. Ние отказваме да играем по тяхната свирка. И затова на 26 март искаме да спечелим изборите, най-малкото за да можем да спрем такъв национален позор, като Корнелия Нинова, министър-председател. Ще се изложим наистина пред целия свят.